сега ще направим един експеримент, любопитен и за мен. Сега пред вас ще направя една подредба за това, кои са моите силни страни. Така, кои са моите силни страни? Така, ще започна с тълкуването на първите карти, които ми излязоха. На въпроса, кои са моите силни страни. Така, да кажем, че не започвам с една много лесна карта, което е малко интересно в случая и по-особено, но тя може да се тълкува по няколко начина. Първо, едно от моите силни качества е това, че въпреки трудностите аз не се отказвам и продължавам да се боря. Мога да попадам в конфликтни ситуации, в ситуации, в които да има заблуди, да има лъжи, да се чувствам като жертва. Но всъщност това ме мотивира аз да не се поставям в ролята на жертва, да погледна ситуацията от няколко страни и да изляза по най-добрия начин от нея. Тоест аз по този начин се развивам и това ми е мотивацията да ставам по-добра. Продължаваме с една доста по-положителна карта и това е картата на света. Друго мое силно качество е, че аз много обичам да общувам с хора от други култури, обичам да пътувам в чужбина. Общо взето много обичам да си взаимодействам с различни култури, националности, имам любопитство, обожавам да говоря на английски език, съжалявам искрено, че не знам други чужди езици, но и с английски език се оправям. Така че животът в чужбина винаги е бил част от мен. Още от тинейджерските ми години съм започнала да пътувам самостоятелно на езикови курсове, последствие съм учила в Англия и много други неща ми свързват с чужбина. Така че това е друго мое положително качество. Този широк, по-отворен мироглед към света. Така, друго нещо, което излиза е умереността. Аз мога да бъда много балансирана, спокойна, търпелива. Аз притежавам вродено това качество на търпението и на баланса. Мога и да го внасям около мен, когато аз съм в това състояние. И включително аз съм и асцендент Везни, което би трябвало да е качество, което аз да развивам и през живота си, на баланс и хармония. Se падна е на кралица чаши. Абсолютно много резонирам на тази кралица от 4 кралици. Аз съм най-емоционалната. Имам доста силна водна енергия. Имам луна в Скорпион, така че моят емоционален свят е абсолютно подчинен на водата и на емоциите. Не винаги това е плюс, но да кажем, че отново в най-високото проявление, като мое силно качество, това е, че аз съм много топла, креативна, любяща, грижовна, артистична. Общо взето всичко свързано с хубавите страни на женската енергия. Така, и последната карта, която изтеглих, е двойка чаши. Друго мое силно качество е, че много обичам да работя в партньорство, отдаден партньор съм, обичам да обичам, много съм любяща и много грижовна. Когато съм във връзка, наистина се отдавам на 100%. Отново това може да е нож с две острията, но когато говорим за качество, смятам, че е едно много хубаво качество да цениш високо партньорските отношения. И отново аз, бидейки с асцендент Везни, действително за везните е много важно да имат партньор до себе си. Те цял живот си мечтаят първо като по-млади за перфектната връзка, перфектната любов. И така, не обичат много да стоят сами, но понякога това е урока. Да си станеш сам най-добър партньор на себе си, преди да го потърсиш в някой друг. И така. Сега ще задам въпрос на картите, как аз мога да подобря себе си. Така, много западнаха много любопитни карти на въпроса какво ще имам да развия в себе си, върху какво да се фокусирам в настоящия момент. Така, първите две неща, които се паднаха е, че трябва да работя с вътрешните си страхове и блокажи и да не се оставям те да ме спират, да ме ограничават и да не ми позволяват да действам. Тоест да не ставам техен затворник и да не си позволявам наистина страховете да диктуват моя живот. Да, така е. Аз през целия си живот съм се борила с немалко вътрешни блокажи, но всъщност и това е причината аз да поема по този езотеричен път от години насам, да съм пробвала немалко практики, работейки точно с вътрешните си страхове
и неща, които ме стопират да бъда най-добрата версия на себе си. Никой човек не е идеален, но само когато тръгнем по пътя на самоусъвършенстването, може да разберем как да се преборим с тези наши, не би ги нарекла слабости, но с това, което трябва да преодолеем, за да станем една по-добра версия. Така че аз все още имам да работя в това направление, осъзнавам го, даже имам една насрочена констелация за съвсем скоро, така че пожелайте ми успех! Още имам да надграждам, да работя върху себе си, когато става въпрос за осмица пентакли. Вече съм стигнала едно ниво, всъщност, да кажем, на вътрешна работа, което не е никак малко. И от тук нататък мога вече наистина да усъвършенствам и да вдигам нивото все повече. Докато стигна до девятка пентакли, дай Боже, беше ми казано някога, че всъщност това ми е една от мисиите, трябва да достигна до девятка пентакли. Може би не съм далеч. Все пак само едно ме дели от девятка пентакли, но да кажем, че се движа добре. Трябва да се похваля и да се чувствам добре с себе си, да се гордея със себе си. Важно е сами да си бъдем най-големите фенове и да си даваме най-голямата подкрепа. Не разчитайте на външна подкрепа, моля ви, няма кой да ви валидира. Валидирайте първо вие сами себе си, вярвайте в себе си, нали? Положителна гласа. Така, следващото нещо, върху което имам още да работя, това е мъжката енергия, само че в женско проявление. Тоест, аз между другото често срещам партньори, които са с воден елемент. Имат тази водна енергия, която може да е подхлъзваща, може и да е, как да кажа, омайваща. Може би трябва да поработя още върху това нещо. И имам още уроци. Може би затова все още срещам такива партньори и имам още какви уроци да науча. Да видим какви. Така, следващата карта е тройка пентакли, която е свързана с съвместна работа между хора, които са от едно духовно семейство. Това може да е с някой партньор, може да е с по-голяма група от хора, но имам още да развивам това нещо, т.е. имам още да се събирам с хора, с които да работим по съвместни дейности и с които да създаваме хубави неща, които да бъдат полезни на обществото. Не само на нас, но и на обществото като цяло. И последната карта е звездата. Ами какво още имам да развивам? Това е лечението, не само моето вътрешно, но и мога да помагам на други хора. Да се лекуват с опита, който аз имам, с тази енергия, която притежавам. Мога да... Всъщност има на къде още да го развивам това и се радвам, че правя това, което правя в момента, защото смятам, че ще помогне и на други търсещи жени и души изобщо, защо не и мъже, като мен. Това е още нещо за звездата, още има на къде да мечтая, имат още мои мечти да се сбъдват и също така ще е добре да работя върху менталната си нагласа, така че да мога да визуализирам, да манифестирам и както започнахме с освобождаването от блокажи, веднъж наистина когато се освободя от тези страхове и вътрешни спирачки, ще мога без проблем да сбъдвам моите мечти с лекота. Това бяха част от основните въпроси, които разглеждаме в анализът личностно развитие. Ако на теб ти се струва, че това може да е нещо, което да ти бъде полезно, много ще се радвам аз да бъда човека, към когото да се обърнеш и да направим това пътуване към твоето себепознание заедно. За повече информация можеш да ми пишеш лично съобщение. До скоро!